Това е нашата къща, а това сме ние. Прилича. Това съм аз. Това си ти и това е Макс. А кой е това? А това... О, какво имаш? Не се притеснявай. Това е просто кукла. Тя 100% не е прокълната. И не е жива? Дори не е жива. Наистина ли? Марта, вече ти казах. Макс, превръщаш се в робот ли? Или е нова мода. Забавно ли е? Смейте се, докато сте живи. Смехът удължава живота, така че ще те надживеем. Не съм сигурен за това. Макс, какво има? Плашиш ни? Няма да ви кажа нищо. Макс, кажи ни. Няма. Ще се смеете. Няма. Да, обещаваме. Добре, днес е специален ден. Луната е в една фаза с Меркурий. Какво? Марта, това е астрономия. О, Меркурий. Луната и после какво? Защо ти е тази шапка? Днес всички ваши мисли могат да бъдат превърнати в реалност. Но това е страхотно. Ще си помисля за $1,000,000. Момичета, не разбирате. Това е, ако имате лоши мисли. Аз винаги мисля за хубави неща. Не винаги. И не можете да контролирате всичките си мисли. Добре, изглежда, че ние можем да си направим такива шапки. Да, хайде. Изглежда, че е много сериозно. Разбира се, сериозно е. Браво, че ме изслушахте. Ето. Дай. И така, мислиш ли, че това е достатъчно? За моята глава? Хей, какво правите? Не вярваме на твоите глупости. Знаех си. Не трябваше да ви казвам нищо. Но ти ни разсмя. Стига. Странно е, че Макс вярва във всички тези глупости. Меркурий е на милиарди километри. Как всичко това може да ни повлияе? Да, Но ако е вярно, искам да се смалим и да влезем в тази къща, която нарисувах. и нека има много кукли. Жалко, че няма да стане. Какво беше това току-що? Как излязохме навън? Всичко е странно. Добре е да се върнем в къщата. Хайде. О, кой сложи тази кукла тук? Не съм аз. Може би е Макс. Макс, ако си решил да ни плашиш, тогава определено няма да стане. Не мислиш ли, че къщата се е променила по някакъв начин? Да, чувствам, че това не е нашия дом. Добре, Макс. Успя да ме изплаши. Макс, излез! Ти ни изплаши! Макс, излез! Макс, как го правиш? Излезай вече! Обещавам, че ще си направя шапка от станьол. И аз цял ден ще нося костюм от фолио. А също, просто прибери тези кукли. Добре дошли в моята къща за кукли. Коя си ти? Аз съм куклата Маша. Господарката на тази къща. Кукла Маша? Да, добре, да. Не ми харесва тази шега. Сега се махни от къщата, преди да съм се ядосала. С цялото ми уважение. Това е моят дом. Това не е твоя къща, така че се разкарай. Как се озова тук? Кой те повика? Марта ме призова. Лъжеш. Изобщо не съм те призовала. Не съм канила никого вкъщи. За първи път те виждам. Да. А какво е това? Това е моя рисунка. Не ти позволявам да я пипаш. Да, но ти ме нарисува. Виж. Наистина прилича на това нарисувано момиче. Да, но това не означава, че съм я извикала. Добре, Маша, беше ми приятно да се запознаем, но не ми е до теб. Да тръгваме. Ще извикам куклата Бони, ако не ме оставиш на мира сега. Марта, не дей. Добре, Маша, къде е Макс? Макс не е тук. Беше тук преди 10 минути. Изглежда, че сте разбрали всичко погрешно. Това не е вашият дом. Изобщо нищо не разбирам. Вие сте в моята къща за кукли? Както пожелахте. Ние не искаме това. Как не искате? А какво искахте преди да дойдете тук? Ако това е вярно, тогава искам да се смалим и да влезем в тази къща, която нарисувах. И да има много кукли. В нарисуваната къща ли сме?
Разбрахте всичко. Настанете се удобно, аз ще изляза за малко. Флора, не може да бъде, нали? Марта, не знам, много е странно. Огледай се, това е нашата къща. Само с малко пренаредени неща.